Привет отново на всички. Бомба в Англия, гръмко уволнение. Манчестър Юнайтед отново е на кръстопът. Манчестър Юнайтед официално обяви разделата си с Рубен Аморим. Най-накрая. По принцип не коментирам международни новини, политически по-специално, но тук просто няма как да не се включа, тъй като Манчестър Юнайтед ми е любимия отбор. Португалеца напуска пост само 14 месеца след назначението си, оставяйки Гранда в състояние на нов пълен хаос. Доста дълго време го чака. Трябваше да го изритат още след като загуби финала срещу Тотнам. Най-лошия рекорд в историята на Манчестър Юнайтед. Благодарение на него той упорито с един невероятен инат отказваше да пренастрои, да се адаптира, да промени схемата си, тактиката си. Той не можа да разбере, че английското първенство е съвсем друго животно. И ето, напълно логично го изритаха. Манчестър Юнайтед не е бил толкова зле нито по времето на Тен Хаг, нито Солскияр, когато беше треньор, нито Ван Гал, нито Мауриньо, никой. Кой ще бъде наследника му? Може само да спекулираме. На Манчестър Юнайтед, както каза самия сър Алекс Фергюсън, му трябват години, за да се завърне на върха. Трябва му нов сър Алекс Фергюсън.